Здравейте на всички! Добре дошли в новия епизод на нашия подкаст. Както вече сте видяли, днешният епизод ще е на тема за слагане на граници. Ще минем през темите, от първо какво е, това да запоставяме граници, защо са ни нужни, как да ги изградим. Да, здравейте и от мен. Ще разберете повече за другите подточки след малко. Реално ще започнем постепенно от всичко. Но това, което на мен ми е направило впечатление, както и за мен, така и за останалите тинейджери на нашата възраст, е това, че повечето нямат граници изградени, мислят си, че имат, или просто им е сложно да карат останалите да ги спазват, което, губи цялата идея да бъдем толерантни един към друг, да се уважаваме, да имаме себеуважение и уважение към останалите. Така че мислим, че темата е важна. Да, със сигурност. Като поставяне на граници, аз бих казала да отстояваш сам себе си, своите чувства, емоции, разбирания, ценности, за което много споменавахме в предишния епизод. И това, както се казва, буквално да защитаваш личното си пространство и да се застъпваш сам за себе си, да не оставяш някой друг да те мачка или да прави някакви заключения без те да са верни сам за теб. Съгласна съм, да. То реално си е това нещо, но мисля, че с примери ще стане най-ясно. За пример мога да дам, ако някой ви предложи да излезете и вие нямате времето, нямате и желанието, но само и само да не му откажете, понеже дали ще ви е близък, дали е нов приятел и искате да ви харесат по този начин, вие се съгласявате, като това не е окей за вас. Да, аз съм го правила много пъти. Все още ми се налага да го правя понякога, но това със сигурност не е правилно и работя върху това нещо. И мисля, че ако и вие се припознавате в тази ситуация или в някоя подобна, наистина помислете върху темата, защото може и да ги имате тези граници, но реално да не показвате на останалите, че ги имате. И реално те няма как да се съобразяват с вас. В смисъл, те не знаят, че вие не искате да излезете, че нямате времето. И да, мисля, това е пример първи, който мога да дам за цялото нещо. Да, абсолютно съм съгласна и въпросът с границите е реално, ако говорим, примерно, за да спечелиш уважението на другите хора, е, че когато, например, по този начин ти се съгласяваш с всичко, което от тях им скимне и не се застъпиш за себе си, те ще разберат, че си лесно манипулативен и те ще се възползват от тези твои, така кажем, добронамерени части от характера, но със сигурност и ще има хора, които ще се опитат да се възползват от това по лош начин. Но на всичкото отгоре, освен да спечелиш уважението на другите, защото със сигурност, повярвайте ми, много повече спечелваш уважението на някой, когато му кажеш, не, това е моето мнение и моите чувства, аз не искам да правя това или няма да се съглася с това, отколкото когато просто стоите, кимате и казвате да на всичко, което някой каже. Но освен уважението на другите, получаваш и самоуважение. И което казваш ти, например, някой те кани, примерно, да излезете някъде, или примерно с компания, която не ти харесва. Някой твой приятел те вика, обаче с неговата компания ти не ги харесваш, или примерно на място, което не искаш да ходиш. И ти като кажеш не, реално показваш сам на себе си, че ти пука, буквално за самия теб. Отстояваш си позицията, казваш, аз не искам, и после си казваш, браво, човек, каза какво искаш наистина, Чувстваш се след това по-добре, защото имаш тежест, реално, и се застъпваш за себе си, защото никой не ти е в главата и няма друг човек да дойде да каже, не, тя не иска да излезе сега. Да. И да те защити в тази ситуация. И реално ти осъзнаваш, че имаш тежест и хората трябва да се съобразяват с това нещо. И реално, ако са ти истински приятели и имат място в живота си, те ще уважават решението ти. Ще ти кажат, окей, може да си излязат, това не е проблем, защото те искат да отидат на това място. Да. И ти трябва да си окей с това нещо, защото не винаги трябва да става по-нашему.
реално да, печелиш собственото си уважение и уважението на останалите. Да. И мисля, че хората, нали, които не осъзнават това нещо и реално се водят по течението и по мнението на останалите, да, и аз съм била там, но съм го осъзнала вече, се водят до някъде безхарактерни, защото ти си, да, харесва ми, да, съгласен съм с абсолютно всичко. И реално в един момент ти започваш да си противоречиш и не само с твоите искания, желания и така нататък, но и с останалите. В смисъл, с едните приятели харесваш чалга, с другите приятели харесваш поп и мразиш чалга. Окей, в смисъл, окей да харесваш и двете, но да го казваш, в смисъл, с другата компания не си хейтър на едното. Абсолютно, да. И, нали, идеята е, че ти колкото повече се съгласяваш и не изразяваш твоето мнение, реално ти губиш своята идентичност. Точно, да. Какво точно, нали, е специалното за теб, фактически? Нали? Да. Когато ти просто си, така да кажем, просто като пеперуда, нали, кацаш от едното място и се адаптираш към него и кацаш на другото място и се адаптираш към него, нали? В крайна сметка не това е идеята. Така е, съгласна съм. Реално застъпваме се за нашите желания, за нашите цели, за нашите намерения и си го казваме. Мисъл, може да е по-деликатно, може да се обясняваме, ако искаме, може и да не се. Важното е ние да се чувстваме добре накрая. И идеята на тези граници, в крайна сметка, не е да обидат другия човек, а е да защитат сам тебе самия, нали? Да. Това е идеята, в крайна сметка. Не е нещо да се скарате или каквото и да е. И това, което ти тръгна по-рано да казваш, например, нали, да откажеш на приятелите ти, в крайна сметка, те, ако са ти истински приятели, ще ти благодарят за това, че им каза. Точно, да. А не ще ти се обидат какви са тия претенции. Да, точно, защото ако са наистина истински приятели, те искат доброто за теб. И това, че ти си им отказва, за да се почувстваш ти окей накрая, те трябва да го оценят това нещо и да ти кажат, нали, браво. Мисъл, ако го направиш, ще ти кажа браво. Да. Не искам да записвам днес епизод. Окей, добре. Ако се чувстваш по-добре, следващия път, нали? Да. Нормално е. В крайна сметка, ако само ходиш по това, което другите искат от теб, в един момент, освен да се отчаяш какво да правиш и да изгубиш сам себе си, да си постоянно уморен, изтощен, нервен и така нататък, то друг плюс няма, защото в крайна сметка, ако ти само угаждаш на другите, не знам до каква степен си им приятел или просто си им човек, който те се възползват от него. Да, една кукла, една пешка. Буквално. Защото ти не решаваш само за себе си, а реално живота си е твой, нали? Не трябва някой друг да решава за теб. Нали, все пак сме зависими от останалите, но не мисля, че трябва да сме зависими до такава степен, че да ни казват какво да правим. Нали, имаш нужда от съвет за коя дреха да облечеш, да, но ти питаш за съвет, защото нали, имаш нужда от помощ някой да ти помогне да решиш, а не някой да реши за теб. Вместо теб, да. Нали, да. И в крайна сметка, както ти каза, ще станеш лесна плячка за манипулиране и като цяло за използване, ако не го направиш това нещо. Да. И тежестта ти реално пада, защото за каквото и да кажат другите, ти си съгласен с тях. Да. Със сигурност, може би бих казала, че това с цялото, нали, защо го слагаме като тема, като епизод, е защото, нали, ако трябва да го свържем пак като цяло с темата на подкаста, е, че нали, в тинейджерството ти изграждаш своя характер и ако от сега още се научиш просто да си people pleaser, то ще ти изиграе лоша шега. После в работата ще те използват, в университета ще те използват, партньора в живота ти ще те използва. И няма те приемат на сериозно. Наистина няма те приемат на сериозно, а просто ще знае, да, този ще ми свърши работата, защото никой не ми казва не. И се съгласява на всичко. Хора, сега е момента реално да осъзнаете. И може би ето тук бих сложила една кратка пауза, в която нали, просто се замислите дали има хора в живота ви, които не ви питат за искането ви мнение или вие винаги ви е страх да им кажете не. Има ли такъв човек, който ви е страх? Просто, нали? И имате чувството, имате чувството, че нали, ще го загубите, той ще ви се обиди, край ще дигне скандал или каквото и да е, ако по някакъв начин му откажете. Със сигурност, ако
веднага ви идва някой човек в главата. Това е много лош знак. И нали, не е лесно, но бих казала, колкото можете да се опитате да ограничите комуникацията с такъв човек и да опитайте се поне малко се да стъпите за себе си. Нали, пробвайте да поставите граница. Ако той продължава да не я уважава, със сигурност този човек не трябва да е част от вашия живот. И тук може би е момента, който да направим продължението към следващата точка, която е как да разбереш, че границите ти са нарушени или изобщо не съществуват. Да, защото, както казах в началото, може да си мислите, че имате граници и че сте ги поставили, но реално само да си мислите това нещо, да имате, нали, в ума си някакво желание, но ако не сте го показали на останалите, те няма как да разберат. В смисъл, не са в главата ви. И реално, ако се чувствате изтощени, напрегнати, използвани и неудовлетворени от това, което правите, най-вероятно или нямате граници, или границите ви не са уважавани до момента. Mm-hmm. И нали, това е главно в приятелската среда, защото в училище, нали, има различни правила и няма как да не ги спазваме. В смисъл, да, не се чувствам окей, когато трябва да уча по този предмет. Нали, това не се прави. Да, със сигурност. Но... Или вкъщи мама като ми каже измий чиниите и аз си кажа, нали, не, това не е слагане на граница. Да, но, например, като кажеш вкъщи, аз бих казала, че и дори и вкъщи трябва да вкъщи трябва граници, да имаш, но със сигурност трябва реално, да имаш ако граници. ти кажат измий чиниите, това е, да. Но, не например, са ти слуги, нали, майка ти и баща ти, в крайна да. сметка. Но, например, ако имаме някакъв случай, в който, нали, примерно, нарушават личното пространство най-малкото или не уважават мнението ти, казват ти все още си дете, което аз много мразя хора, много мразя някой да каже, ти си мисля, още че всички сме. просто си дете, защото не сме просто тинейджери. И не сме и деца вече, със сигурност. Защото децата на... нали, има деца на нашата възраст, съгласна съм, защото някои не се замислят. Някои се чакат родителите да им кажат какво да облекат. Нали, срещала съм и такива хора на 15-16, които все още го правят. Но идва времето на всеки, в крайна сметка. И повечето на нашата възраст вече мислят на такива теми. И на такава тема едно дете първо, че няма да я разбере, второ, няма и да се накара да мисли. Да, но в интерес е да, примерно, това, което казваш ти, нали, за 15-16 годишни, които остават, нали, майка им да им казва, примерно. Това тук също е липса на граници, отново, защото ти си достатъчно разумно мислиш, но оставяш някой друг да ти наложи неговото мнение. Това е по същия начин, нали, като някой приятел ти се наложи, по същия начин трябва да имаш изградена граница и с родителите си, защото ти си самостоятелен човек вече, в крайна сметка, нали? И не е задължително ти да си със същите техни виждания, предпочитания и така нататък. И, нали, буквално майка ти, като ти каже, облечи този пуловер, ти ще кажеш, ами не, искам да облеча тази блуза, и като го кажеш като хората, като покажеш, че ти реално си измислил защо или имаш доводи, показваш, че имаш граници и започваш да защитаваш тези граници. Да. Реално това е момент, в който родителите разбират, че ти порастваш и вече имаш собствено мнение, собствени желания и реално собствен стил, нали, както ти каза, пример с блузата. Което е така. Но в крайна сметка трябва да направим и разликата между това от егоизъм да не искаме да направим нещо и от това да уважаваме, нали, себе си и нашето желание. Да, тук със сигурност разликата е минимална, но трябва да се усеща и трябва да се обръща внимание на двата аспекта, бих казала аз. Да, реално, какви са няколко сигурни, така да кажем, подсказки, че границите ти са нарушавани? Едното, нали, чувстваш се изтощен, напрегнат, неудовлетворен, използван, или аз бих казала, излизаш с някой конкретно или с компания, така да кажем, и след като се прибереш си много напрегнат, имаш чувството, че си изгубил времето с тези хора. Да, изтощен и съжаляваш, че си излязъл с тях. И реално идва следващия път, питате да излезеш и ти с някакво, ами добре. Ами не е добре. В крайна сметка ти знаеш, че не се чувстваш окей с тези хора и това е момента, в който да кажеш не, това, което правя, нали, с вас, не ми е приятно.
И това е, в смисъл ти слагаш границата, че не си окей с това, което правят те. Да. Друго нещо, което бих казала е да се усещаш, че повтаряш думите на хората около теб или примерно, нали, че някой нещо клюкари за някой или казва нещо лошо, ти веднага след него повтаряш това пак, нали, нарушаваш собствените си принципи в крайна сметка. Нали, ти можеш и да мислиш същото за този човек, но нали, мислиш ли го или го повтаряш само защото твой другар го е казал, нали? Пак тук, или те накара да каже, даже това ще е още по-зле, нали, той да го обиди и да ти каже, аре, кажи му и нещо и ти. Това вече, мисля, че сте в много токсична среда, ако попадне в подобен тип разговори или отношения. Да, и ако като цяло, точно този пример, ако тази ситуация не ви се струва окей, даже не мисля, че трябва и да си показвате границите, а просто да си хванете нещата и да си тръгнете. Mm-hmm. Защото ако като цяло това отношение не е окей за вас, не мисля, че трябва да сте приятели с такъв човек. Да. Защото, нали, стигаме и пак до средата, в която живеем и в която излизаме. Mm-hmm. Реално, ако не сме окей с принципите на останалите, по-добре е да се отдалечим от тях, защото винаги, повярвайте ми, ще има хора, които да са с подобни принципи на вашите. Все пак, нали, всички сме различни, няма как от до да е еднакво. Но винаги ще намерите хора, които да имат еднакви желания като вас, подобни желания като вас, подобни занимания и хора, които ви подкрепят в това нещо. Така че... Да. И най-малкото истинските приятели ще уважават твоите граници в каквито и да е случаи. Нали, може да са в най-малките неща или каквото и да е, просто това наистина да изразиш своето мнение и човека се отсреща да каже, че те разбира, е много важно. Ние двете сме имали подобна ситуация. Например, аз като ти бях казвала, че много се напрягам от каква си тема, когато ми говориш, ти казваш да, разбирам те, ще се опитам по-малко да го коментирам това нещо. И става с изговаряне, хора. Но ти ми показваш, че слагаш тази граница и аз вече го знам. И се опитвам, нали, да я уважавам. Да, защото другия вариант беше, нали, аз да стоя да се усмихвам, но реално не е искрено и да се напрягам от най-добрата ми приятелка, нали, какъв е смисъл по принцип, нали, какво печеля аз, аз буквално губя, нали, енергия, време и буквално е лицемерно. Да, и стигаме и до комуникацията, защото за слагането на граници отново тук трябва да имате добра комуникация и да сте готови да комуникирате с останалите, защото пак не са в главата ви, не знаят, че вие слагате тези граници, освен ако не им го покажете или кажете. Да. Друг пример, който имаме за това как да разбереш, че не са ти нарушени границите, е изобщо да нямаш желание да изразяваш чувствата си, мнението си, защото не го приемат. Защото, нали, буквално да имаш автоматични отговора за какво да казвам не и като те веднага ще ме отрежат. Буквално. Да. И това според мен вече е на по-дълбоко ниво. Вече вие сте свикнали да не изразявате своето мнение, своето желание и реално започвате оттам, че вие в началото не сте си поставили границите. И съм сигурна, че в един момент се забелязва, ако сте поставили границите и другите не ги уважават. И този пример е по-скоро, когато нямате граници. Защото, нали, в крайна сметка е до самоуважение. Също друг индикация е трудно да ти е трудно или почти невъзможно да казваш не на който и да е, нали. Понякога, нали, по-трудно е, примерно, да кажеш на някой много близък човек, отколкото, нали, да е с някой по-непознат. Някой пък е точно обратното, нали, да кажеш пък на някой, който не ти е толкова близък. Но в всички случаи аз лично съм голям привърженик като цяло на казването на не и даже мислим да имаме и такъв отделен епизод, защото не е цяло изречение. Някой път е повече от достатъчно да скажеш едно не и не си длъжен да се обясняваш. Това също бих казала и че много често дори в нали, романтични взаимоотношения в много случаи, нали, когато те карат да правиш каквото и да е, нали, не трябва да бъде цяло изречение и ако човека не го уважи или още по-лошо тръгне да прави нещо против волята ви, знаейки, че сте казали не и че не искате. Този човек не ви обича, хора, той просто иска нещо от вас. Да, е много вероятно просто да иска да използва тялото ви или нещо подобно. Но да, бих се заровила в тази тема, може би в този епизод подкаста.
който ще бъде не цяло изречение, но ако сте такъв човек, който нали, веднага ви светва в главата, ами аз наистина ми е трудно да казвам не, може би това показва, че не защитавате собствените си граници и трябва да се замислите на кого не можете да кажете не и в кои ситуации. Тези ситуации може би на пръв поглед ще ви изглеждат безобидни, но с времето вие ще накарате човека от среща, на който не можете да откажете, да види, че вие, като не му отказвате, той да може в някакъв момент, нали, дори да не е с лошо намерение, но с времето да почне да знае, че ви няма да му откажете и ще има. Ела тук, донеси това, ще ми купиш ли това, ще ми изчакаш ли това, ами аз ще закъснея половин час, ама нали ти няма да ми кажеш, че имаш проблем с това. Да. Може ми дадеш пари на заем отново, нали, нищо, това че не ми казваш пак. Да, забравих за това, дето ти бях обещал, ама да ти помниш и това, дето ти ми обеща и всякакви такива примери. Тези неща като цяло, нали, бих казала, че на всеки му се случват, но е важно да гледате да не се повтарят и ако се повтарят, говорите с този човек и в последствие той, ако продължава да се прави на ударен или да стават по-зле нещата, със сигурност този човек не ви заслужава в живота си. Да, но това са моменти, в които вие свиквате да не казвате не. И следователно човека от среща свиква, че вие винаги казвате да. Така че в началото и той не е виновен, че вие не сте си сложили границите. Да, наистина той не е виновен, за то в повечето случаи, нали, не. Той не иска нещо веднага да ви направи лошо, просто той знае, той никога няма да ви каже не, нали, ще каже нали, или каквото и да е, нали. Да, тук ги има и двата типа хора, които наистина искат да те използват и тези, които да знаят, че винаги ще ги подкрепиш в каквато и да е ситуация. Но пак не трябва да се възползваме от човека. Така че, да. Но аз съм от хората, които им е трудно да казват не. Работя върху това, защото сумата си години аз съм свикнала винаги да казвам да и да съм била people pleaser. Но в момента си поставям границите и се боря с това да започна по-често да казвам не. В повечето случаи, нали, искате да помогнете, но в крайна сметка трябва да се замислите дали накрая вие ще се чувствате окей от това нещо, което правите. И да оставите както време и за себе си и така и да уважавате и себе си на първо място и след това останалите. Да, абсолютно. И както казваш, ти нали, опитваш се да помогнеш, но е много важно да не стигнете до ситуация, в която трябва някой да помогне на вас. Да. Така, след като може би някой от вас успели така да си направят нали, саморефлексия в кои аспекти от живота си им липсват граници, защото нали, никой не е перфектен, със сигурност имаш хора, на които не можеш толкова лесно да им се опълчиш, ако това трябва да е думата. Но може би сега, като продължим към темата как да поставим граници, ще успеете да намерите, така да кажем, златната среда, в която да успеете да се разберете с някого, който чувствате, че не ви уважава по начина, по който смятате, че е длъжен да ви уважава. Защото да, казвам длъжен, но наистина, в крайна сметка, в които идеи взаимоотношения, ако не присъства уважение, не знам те на какво точно се крепат тези отношения. Да, тези отношения със сигурност не са здравословни за вас самия. За другия човек може да се чувства окей, защото ви използва и се кара да се чувства той самия окей. Да. И това вече, нали, отново казвам, егоизъм, защото и вие сте важни в една връзка, в едни отношения и всички хора са важни. Всички хора трябва да се чувстват добре и да не бъдат пренебрегвани. Добре, като първо място, винаги, когато разговора буквално някой нарушава вашата граница и вие искате да се намесите, трябва да бъдете ясни и директни. Не да почнете да увъртате или нещо да го изкарате през някаква история или някакъв пример за някой си, не знам си какво. Не, казвате абсолютно директно и ясно и на момента абсолютно искрено. Не грубо, но достатъчно абсолютно нали, ясно и директно. Просто нали, не искам да направя това, защото
имаме тази причина. Няма да ходя там, не ми е толкова приятна компанията. Не се чувствам добре, когато ти правиш това, защото имам чувството, че не ме изслушваш. Аз също имам този проблем, но ти никога не ме питаш за него. И не се опитайте да увъртате. Да, със сигурност ще ви е страх в началото, защото имате чувството, че другия човек ще отвърне с негативизъм, но приемете го като тест, може би към другия човек, когато вие искате да изразите вашите чувства, ако този човек наистина отговори с негативизъм, това е лош знак. И всъщност той показва пред вас, че на него му е много по-угодно да използва вашата версия, която се съгласява на всичко, отколкото тази версия, която показвате в този миг, когато защитавате границата си, която ще се покаже пречка, защото ще спрете да ходите по акъла на този човек. Да, и това е моментът, в който човека отсреща трябва да уважи мнението ви, да уважи позицията ви. И реално това е моментът, в който той разбира, че вие слагате граница тук и сега. А ако не го разбере, нали, ново е, може да я разсеям въобще наистина да няма представа, че вие слагате граница. Окей, опитайте втори път. Но наистина започне ли да игнорира тази граница и да я престъпва отново и отново и отново, това е момента, в който трябва да го премахнете от живота си. Мисля, отдалечете се от такъв човек, който не уважава сложената граница. Другото, което е, говорете спокойно, не се притеснявайте от вашето мнение, защото това е вашето мнение и вие го правите за себе си и за отношенията ви, защото отношенията ще станат с човека много по-здравословни, ако си сложите границата и човека, нали, реши да я уважи, което по принцип е препоръчително да направи. По принцип това е идеята. Да. И не се извинявайте. Не се извинявайте за чувствата, за границата, която слагате като цяло, защото в смисъл, няма причина вие да се извинявате. Да, вие по никакъв начин не сте направили абсолютно нищо лошо. Даже напротив. Правите нещо за себе си, а в крайна сметка, ако не за себе си, за кого, хора? В крайна сметка. Защото вие ще останете завинаги сам със себе си в този живот. Може тези хора да не са повече част от живота ви, но вие ще останете. И ако не покажете сам на себе си, че държиш на своите чувства, емоции и граници по този начин, ти няма да живееш живота за себе си, ще го живееш за някой друг. И много вероятно, нали, човек, който е в момента нарушава границата ти, да го се появи същия човек по същия начин в друга форма, нали, в друг приятел, мъж, жена или каквото и да е, след година, 2, 10. Но вие, ако не сте се променили, ще се развива една и съща ситуация. Буквално. Това е следно гледате един и същи жанр филми. Мисля, винаги завършват по един и същи начин, горе-долу. В смисъл, различен е шрифта. Да. Но началото като цяло е да започнете да самоанализирате себе си и да приемете емоциите си. И в крайна сметка ще спрете да се извинявате и ще започнете да бъдете по-директни и да не се притеснявате да си кажете мнението и да си сложите границата. Да. Така че всичко става с време и не става, когато го осъзнаете. И вие може наистина да сте го осъзнали, но да не правите нищо по въпроса. И в повечето случаи е така. Но първата стъпка е взета. В смисъл, защо да не направите втората, третата и да направите нещо хубаво за себе си, защото вие правите нещо хубаво за останалите, но вие сте човека, който на първо място трябва да направи нещо хубаво за вас. Да, кой ще се бори за вас, ако не вие? Да. Нали? И точно, което казваш ти, нали, първа, втора стъпка, никой не ви кара да е нещо грандиозно. Можете да започнете с нещо много маничко, но просто, нали, като кажете един път. Не, даже може човек отсреща, нали, да не го забележи, нали, че сте му отказали каквото иде, но важното е, че вие просто поставяте едно тикче в списъка с стъпки и се приближавате към крайната цел. И малко по малко ще почнете да свиквате, ще почнете да се усещате все по-добре, когато го правите. И
те се казва, все по-малко ще ви е гузно или каквото и да е чувство, свързано с дискомфорт, когато трябва да поставяте граници. Идват само плюсове, буквално, защото вие се чувствате по-добре, по-уверени сте, имате уважение вече към себе си, изграждате уважение от другите. И като цяло, къде са минусите, когато сложите граница? Няма. Може да кажете, че минусът е, че губите хора от живота си, да, но това е плюс реално, защото тези хора не заслужават да бъдат в вашия живот, защото не уважават вас. Да. И бих казал, че Ево, ако си пуснал този епизод в момента, защото може би си усетил, че има някаква част от теб, която усеща, че границите й са нарушени. И реално използвай възможността на тинейджърството като цяло да упражняваш това, да изградиш своите граници и да ги защитаваш, защото в момента имаме доста възможности за проба и грешка. Срещаш се с толкова много хора по толкова различни аспекти и така нататък, но в крайна сметка, нали, това са много добри възможности така да изтестваш сам себе си в различни компании, ситуации, напрежение или каквото и да е. И така ще се научиш нещо, което е много ценно за живота и всъщност има много възрастни хора, които също не осъзнават как биват буквално тъпкани на работно място или от партньора си или по каквато и да е начин, примерно приятелска група или каквото и да е. И ако от сега се научите да забелязвате тези неща, аз вярвам, че бихте живели един много по-пълноценен и щастлив живот. Да, защото от сегашните години тинейджерството е началото. Реално на абсолютно всичко. Ние се изграждаме като хора. И сега, ако оставим нещата така и си кажем има време, нали, като порасне, тогава ще започна. Ами не, като пораснеш ти ще свикнеш и реално така ще си остане. Имам познати, които са на по 25-6 и те нямат абсолютно никакви граници и са толкова използвани от всякъде. Нямат собствено мнение въобще. И това е тъжно, защото аз съм примерно 7-8 години по-малко от тях и пак го виждам, че това нещо не е окей и се смятам като много по-емоционално интелигентен човек от тях, защото аз виждам, че те нямат граници и после се гледам моите граници, които са сложени и ако съм на тяхно място, няма да го направя това нещо. Да. И това е момента, в който, нали, това нещо може дори да го пуснете и на някой вече не тинейджър, защото има възрастни хора, които наистина не са се научили на време. Да, и нали, при тях може да не се изразява в това, нали, да отидат на купон, на който няма да им харесва компанията, но при тях може пък да е примерно, ако им, така да кажем, примерно семейно събиране или събиране с приятели, каквото и да не спират да обслужват всички, да не спират да помага с това, да гледа всеки да му е интересно, да се говори тема, която да всеки да може да се включи. Ако някой не се включи, то този човек да бъде специално обърнато внимание на него и така нататък. Пак ти реално не се замисля, че на теб самия не ти е окей. Да. И аз съм ти си виждала, гледачката реално на целия купон. И в крайна сметка какво прави на купона? Ами гледах този да не се напие, помагах на този, успокоявах онзи. А ти какво направи? В смисъл за себе си какво направи? Защо беше там? Потанцували малко, в смисъл поговорили си с приятен човек за теб. Какво направи? Защо отиде на този купон? Или си на работното място, на работното място. Нали, говорим за по-големите вече. Ами да, аз ще остана последен, аз ще заключа. Окей, ма и ти понякога имаш нужда да се прибереш 5 минути по-рано вкъщи и да си починеш. Да. Не винаги ти трябва да си човека, който върши цялата работа. Така че сега е момента, за да не стигнем до там, сега е момента да се осъзнаем и да започнем да правим нещо по въпроса, за да бъдем щастливи и сега, и в последствие. Абсолютно така. И тук явно ще преминем към следващата точка, която да е как да реагираме, ако някой не уважава границите ни. Реално, нали, на момента какво можем да направим. Ние вече го казахме, но, нали, ясно и спокойно повтаряш какво не е окей за теб. За хора, запомнете, че вербалната комуникация в повечето случаи е много важна, защото има хора, които
просто не усещат, дори примерно да кажем ти да си по-свит или примерно да чоплиш нещо от нервност и каквото иде. Има хора, които не забелязват тези малки детайли и в повечето случаи, ако ни им го кажеш, буквално гледайки ги в очите, те няма да разберат, че се отнася за тях или за нещо, което те правят. И по същия начин, ако човекът продължава, след като ясно сте се опитали да му обясните и му сте го попитали, нали, разбираш ли какво ти казвам и така нататък, тогава ще се виждате, че той не ви уважава и трябва, може би, по някакъв начин да се отдръпнете. И това, може би, пак бих казала, поставяш човека под тест. Ако ти се отдръпнеш, дали той ще се опита по някакъв начин да задържи в живота си. А ако ти се отдръпнеш и той не направи никакви усилия, може би той самия е очаквал или пък е планирал да се отдръпне пръв. Да, или просто не му пука, дори да си тръгнете, което Да. нали, е още по-тъжно. Но така е трябвало да стане. Да, така е трябвало да стане. И аз лично съм на мнението, че няма да останете сами. В смисъл, винаги ще намерите някой като вас, дори да си мислите, нали, че сте странни, защото хората около вас не ви харесват. Напротив, в някой момент ще дойде човек, който наистина ще ви оцени на това, което сте. И ние сме толкова различни хора, толкова различни неща обичаме да правим, особено сега в днешно време. Има толкова различни занимания, толкова различна музика, различни жанрове филми, книги, някои дори не четат, някои пък не обичат да гледат филми. И това няма значение. Различни сме и това е място, няма как да намерим и да харесваме абсолютно всички. Но винаги ще намерим човек, който да харесваме и да бъдем приятели. И той, и ние да се уважаваме взаимно. Да. Тук искам да малко така да кажем, да разчупим леко. Наскоро слушах един хубав епизод, точно подкаста се казва Self-Obsessed на Там Кор и имаше такъв епизод с гост. Гостърката се казва Мишел Елман. Тя по принцип е авторка и ето тук за някой, който наистина има чувството, че му е трудно да поставя граници. Мишел Елман има много книги, всичките са на тема граници в най-различни аспекти. Има книга Щастието да бъдеш лицемер, има лоши приятели, има егоистичния романтик и всякакви такива, как да казваме не. Да, и затова бих казала, че ако наистина имате чувството, че наистина ви трябва повече материали, не се притесняйте се разровите. Това е това, което аз сега се сетих като препоръка, но интернет е пълен с много материали на теми, които са, нали, такива, които са, нали, за любов към себе си, свързана с поставянето на граници. И не се притеснявайте от това дали някой ще се чувства странно, ако, примерно, почнете да му обяснявате за какви неща сте гледали, чували и така нататък. Защото в повечето случаи, нали, поставянето на граници звучи се едно си някакъв пълен егоист. Но реално, колкото повече научавате по темата и колко е вредно за вас да не се застъпвате за себе си, ще осъзнаете, че всъщност просто си правите много добър жест към себе си. Това ми напомня на... мисля, че учихме по философия, как реално родителите ни изграждат до някъде като характери, защото, нали, като сте малки и там учите думички и реално майката като каже, нали, какво е примерно егоизъм и реално изрази нещо подобно и вие сте някакво, да, ще съм егоист, ако кажа не и, нали, не се съобрази с човека от среща. Да, обаче първо трябва да се съобразиш с себе си. Нали, винаги трябва да правим място и за компромиси, защото все пак не сме безгрешни. Но в крайна сметка това, че слагате граница, наистина не означава, че сте егоисти. Да, и също бих казала, нали, че може да усетите в някакъв момент, нали, вашето поставяне на граници да се чувства странно или неразбрано от страна, например, на родителите или някой по-възрастен в случая, но това бих казала, че при тях много се гради на това възпитание, нали, за уважението към по-възрастните, но в крайна сметка, нали, възрастният също трябва да уважава и по-младия в края на краищата. Не мисля, че уважението е едностранно и
по този начин. Аз мисля, че сме в много развиващо се поколение и време и така нататък. Така че, нали, просто ако някой по-възрастен ви пречи, обижда, по какъвто начин подценява или не, като цяло се държи лошо с вас, това, че той е по-възрастен, в никакъв случай не е оправдание ви да му кажете, че не приемате начина, по който той се държи с вас и няма да толерирате подобно отношение. Мисъл, може да от най-малките моменти, нали, в хората вкъщи, до това някой в магазина да ви изръчка и да каже, да ви предреди или каквото и да е, каже, защото той е по-възрастен. Не, аз, примерно, също ме боли корема и трябва да се прибера скоро вкъщи и съм имала много скапан ден, защото пък аз да не мина първа на касата. Това е мой личен случай би се случи. Така бях... буквално пред скандал с една възрастна жена при няколко месеца. Да, съгласна съм. Старите хора по принцип наистина си позволяват много и смятат, че ако не го направиш нали, от липса на уважение. Да, обаче къде е тяхното уважение към теб? Да. Много възрастни смятат, че те заслужават уважението ти, без да ти дават на теб уважение, което е, в смисъл, малумно. Да, нали, това примерно, ако бих го казала някой възрастен, нали, веднага ще кажете уважение, но има учители, които изключително много не уважават учениците си и не очакват някакъв респект от тяхна гледна точка. В края на краищата ти се държиш ужасно с 25 души и си изкарваш всичките нерви върху тях, което точно трябва да уважавам аз в твоето отношение, нали? Mm-hmm. Кое точно? Малко се отклонихме, но реално има общо. Да, нали, със сигурност. По-скоро тези примери, които даваме, пак са много, както казах, нали, много малки ежедневни моменти, но в края на краищата, нали, важното е да се застъпиш за себе си, нали, да покажеш, че не си безхарактерен, защото, нали, дължата на граници не винаги е в тези по-баналните ситуации, дори да се помни в тези малки моменти. Не е само за приятелите и за тинейджерите около теб. Mm-hmm. За всички е реално. Ако не може да те предреди 15 годишен, не може да те предреди 75 годишен. Да. Едно и също е. Да. И за това показваме тези примери, защото, нали, не винаги границите, нали, когато някой ти предложи цигара и ти не искаш да пушиш, нали, не е винаги до този тип банални ситуации, които всеки минава през тях. Може и да са някакви ежедневни неща, но в крайна сметка ежедневните бих казал, че се натрупват много повече и доста повече биха влияли на менталното ти състояние. Мисля тук да продължим, нали, как да уважаваш границите на другите. Това също малко, нали, сега говорихме само за себе си, как да се, така да кажем, опазиш, но в крайна сметка по време на този епизод всички тези неща, които споменаваме като тип поведение, е хубаво, нали, да погледнем дали ние самите в някои случаи не го правим и по някакъв начин не нарушаваме спокойствието на околните, защото, нали, не винаги всички около нас са лоши, но може и ти да си лошия в нечия друга история. Но трябва да имаме в предвид и това, че може да го правим и несъзнателно. Mm-hmm. Така че винаги комуникацията е много важно нещо. И реално, ако ти кажат, че им нарушаваш границата, нали, дори да не е с думите нарушаваш ми границата, а просто ти кажат не, ти се усетиш, че реално ги притискаш, просто спри се и хубаво е даже и да се извиниш, ако се осъзнаеш. Може да е станало преди месец-два и сега да го осъзнаваш, но никога не е късно да покажеш, че го осъзнаваш и че съжаляваш за това нещо. Защото реално отново така изграждаш и респекта и от другите и те кара да се чувстваш добре, защото си, осъзнавам го това нещо и реално не съм лош човек, не съм го направил нарочно. Да, защото хора в крайна сметка, ли, това отношение, което искаш да получиш за себе си, реално трябва да го даваш и на другите в крайна сметка. И, нали, по същия начин, по който искаш хората да приемат твоето не за отговор, ти приеми и тяхното, защото бих казала, че не е честно само единия
да изразява мнение и други да не го уважава, защото така е в живота, нали, едното условие за сметка на другото. Нали, както се казва, купуваш си стока, но плащаш за нея, нали, не я взимаш така. И опитвайте се да налагате мненията и желанията си много така емоционално или много така, че другите да не ви откажат. Също бих добавила това лично и ми се случи наскоро, опитайте се да слушате сами своите ежедневни разговори, но буквално се замислите върху думите си. Да от друга перспектива, да, не от вашите очи. Дали по-често казвате аз, нали, или прекъсвате човека от среща, или примерно той се опитал да тръгне да казва до някаква история, вие сте, да, и аз чух нещо подобно, и веднага съсипвате буквално комуникацията и по този начин пак показвате неуважение към другия човек, което, нали, отново не е окей. И всеки има различни желания, нужди, намерения, мнения и така нататък. И както искаш теб да те уважат и твоето мнение, не е окей ти винаги да спориш с други. Или даже не е нужно да спориш, а просто, нали, ти да ги подцениш и да ги накараш да се чувстват буквално принизени. Нали, да. Това е, в смисъл, може да не сте съгласни, но, нали, кажете, че не сте съгласни, но не тръгвайте да спорите. Мисля да кажете, не си прав. Нали, веднага да почнеш да го обиждаш човека, че не е разбрал, че не знам си какво. Бъдете, нали, търпеливи, бих казала. Приемете мнението и на другия. Кажете и своето, ако е различно, но не го налагайте. Не го налагайте със сигурност. Абсолютно е така. И да, просто запомнете, че, което казах по-рано, ако искате с вас да се отнасят по един начин, се замислете вие как се отнасяте със съответния човек, защото може дори да провокирате това поведение, отношение, в крайна сметка, нали. Вие, ако се отнасяте с пълно неуважение, в повече, нали, ако някой не се отнася с уважение към мен, аз със сигурност, може би няма да толерирам през цялото време неговото отношение, нали. Как се казва, нали, отвръщаш на огъня с огън и... В един момент е нужно, да. Да, и нали, реално, ако отношенията ви са по този начин, защо ги поддържате изобщо? Мисля, нали, няма много смисъл, ако питаш мен. И като цяло това е, нали, за границите на другите. Просто всичко е двупосочно. Каквото даваш и това получаваш. Mm-hmm. Поставяне на граници със себе си нашата последното. Точка, да. Да. Да, винаги, ако искаш нещо да кажеш, ако искаш аз. Добре, искаш да пиши. Да, реално, да, това го добавихме в последния момент, но всъщност реално, наистина. Отново е важно, защото до сега в целия епизод говорим за отношенията ни с другите и околните хора около нас, но не трябва да забравяме и границите сам със себе си, което между другото е много интересно, много любопитно и понякога не осъзнаваме, че нарушаваме буквално, така да кажем, да го приемем като обещанието ни към себе си. Нали, казваме си, ще тренирам 3 пъти в седмицата и продължаваш да не го правиш, и продължаваш да не го правиш. Ти реално по този начин доказваш сам на себе си, че не си спазваш обещанията и какъв е смисъл? И освен да решиш как ще действаш и ще се чувстваш, за да ставаш се по-добра твоя версия, ти трябва да се държиш себе си отговорен, буквално как ще постигнеш тези неща. Нали, в крайна сметка, понякога, нали, си правиш обещания само към себе си, обаче, нали, те просто така остават изречени, но ако ти самия не следиш дали правиш нещата като хората, дали спазваш рутината си, дали се грижиш за себе си, в крайна сметка нарушаваш границите сам със себе си, нали, собствените си граници, нали, и самият ти ги нарушаваш, нали, ти показваш неуважение към тялото си или към здравето си, менталното си и така нататък. Нали? Когато се оставиш, примерно, да си гледаш на телефона
7-8 астрономически часа в ден, хора. Това е ужасно много време. Ти буквално показваш на себе си, че ни ти пука за тялото ти, ни ти пука за менталното ти здраве, ни ти пука за отговорностите ти, ни ти пука за времето ти. Защото... Особено за времето ти, защото, нали, крайна сметка ти трябва да цениш всички тези неща от себе си до времето си, за да може да караш другите да те уважават, но когато сам си доказва, че да теб не ти пука за тези неща, е много ясно, че няма да имаш граници с другите. Буквално ти като сам се не уважаваш по този начин. Ти може да не го възприемаш като неуважение, но се замисли реално дали някой друг човек като го прави или ти го прави, как ще се чувстваш, крайна сметка. Нали? Примерно, забравяш да си готвиш здравословни неща. Да си почистиш бюрото, не е бесик нещото. Или примерно, обаче очакваш някой друг, примерно ти обещал, че ще го направи и не го направи, веднага каква ще ти е реакцията? Веднага, нали? Примерно... Сърдиш се на другия, а защо не се сърдиш на себе си? Да, и то не е нещо сам да се съдиш веднага, да кажеш, нищо не ставам си какво, но въпросът е просто да осъзнаеш, че това са някакви елементарни моменти от твоя живот, които са буквално, нали, разговор сам с себе си и да осъзнаеш, че ти реално не правиш нещата, които си казал в началото на месеца, началото на годината и така нататък. Защо изобщо се опитваш, ако продължаваш да не го правиш? Просто може би е момента, в който си кажеш, окей, стягам се и помогни си, нали, напиши си бележки, си ги разхвали изкъщи, си ги запланирай, буквално използвай. Цели на месеца, примерно. Да, използвай си телефона като, нали, аларми си нави или каквото и да е, но малко по малко бъди там, появявай се и ще докажеш сам на себе си, че заслужаваш. Така изграждаш и дисциплина. Реално и ти помага и ще ти помага и в други аспекти реално на живота. В работата, в училище. Това, което преди малко тръгнах да казвам, извинявай, че тръгнах да те прекъсвам тогава. Най-бесих нещо да си почистиш бюрото, за да можеш да имаш място сутринта, примерно, да седнеш, да си научиш нещата на спокойствие и атмосферата да ти е окей. Ти знаеш, че като ти е почистено бюрото, се чувстваш по-добре. Защо не го почистиш? Защо го оставаш, примерно, да е разхвърляно? След като си казал, че искаш да го почистиш. Реално ти не си спазваш своята граница да ти е чисто, примерно, вкъщи. Обичаш да ти е чисто, слагаш си границата, че ще си правиш да ти е чисто, нали? Това ти е целта и в крайна сметка го заебаваш. Нали, съжалявам за думата, но... Да, съгласна съм и в крайна сметка бих казала, че ти като показваш сам на себе си, че можеш, нали? Можеш да правиш тези жестове към себе си, можеш да си обръщаш този тип внимание, можеш да валидираш собствените си чувства. Ти така, осъзнавайки, щом сам го правиш, значи другите трябва да могат да го правят и така се появява буквално един двупосочен процес, в който почваш да живееш един по-здравословен и по-щастлив живот. Честно казвам, бих казала, че това е най-основното, което можем да кажем по темата за границите. Със сигурност не сме влезнали в най-голямата дълбочина, но да. Повечето го минахме и се надявам да сме ви накарали да се замислите като цяло. Първоначално дали имате и граници, дали ги поставяте като хората. Да. И бих помолила теб точно в този момент, когато слушаш този епизод, може би като свърши този епизод след няколко минутки, поспри и наистина си направи един обзор буквално на всичко, което се случва около теб. Ти самия как се държиш с другите, как се държиш сам със себе си, какво получаваш от среща, от срещния човек, от родители, приятели, компанията ти, гаджето ти, каквото и да е. И как се чувстваш. Как се чувстваш с това и просто като те питам, трудно ли те казваш не и като ми отговориш, че ти е трудно, се замисли защо. И дали има някаква причина отвъд това просто, че ти е трудно. Mm-hmm. Добре.
щом сме към края на този епизод, както винаги, Ив, за какво си благодарна днес? Благодарна съм, че се събудих, че съм се приоритизирала времето, че съм го разделила така, че наистина да ми стигне. И според темата, че се опитвам наистина да слагам граници. Благодарна съм, че успяхме да запишем този епизод, защото имахме доста заето време напоследък. Да. И се радвам, че успяхме да го направим. Ти за какво си благодарна? Да, аз на първо място съм благодарна за здравето ми, защото една от причините да можем толкова дълго време да запишем епизод беше, че бях доста дълго време болна. Благодарна съм, че като цяло сме тук и се опитваме да направим този подкаст достъпен и полезен на хората. И наистина съм благодарна, че имаме възможността да достигнем до колкото и да е хора на този свят. Yeah. Благодарна съм за всеки миг, за всяка възможност и за това, че си тук до мен и че още една стъпка сме заснели един епизод и продължаваме все напред и се борим за целите си. Така че може би това е всичко. Продължавай да проучваш толкова много различни теми за буквално израстването. Благодарим че си тук. Благодарим, че слушаш и че отдели време за себе си. Не за нас, за себе си. Буквално, да. И дори да си открил, че може би има хора в живота, които не спазват границите ти, е трябвало, може би, точно в този момент, докато слушаш този епизод днес, да разбереш, за да може от утре да започнеш да се бориш за себе си и да правиш стъпките към един по-щастлив, по-здравословен живот.